Здравейте, аз съм Пламен Пенев. Аз съм Енджел. Песента в някой друг живот създадохме специално за Евровизия. Музиката и аранжимента са на Петър Песев. А текстът на Пламен Пенев. В него се разказва за неща, които са ни отбягнали в този живот и се надяваме да ни се случат някой друг. И се надяваме да ви хареса, защото това е песен, създадена специално за фестивалът Евровизия и за всички вас. С музика се занимавам отдавна, а с Енджел работим около 2 години. Първата ни по-сериозна изява е в пролетен. Успехът там ни подсказва, че формулата е добре и трябва да продължим напред. Аз се занимавам с музика от 95-та година. Имам награди от фестивали, но новата песен, която направихме с Пламен Пенев, в някой друг живот, се надявам да ви хареса, защото тя носи добро послание и мисля, че ще ви хареса. Пламен Пенев и Angel в някой друг живот. Бяхме случайно, знам, погледнаме тайно, но друг живот ще сме те пови. Аз кимна случайно, а ти отмина нехайно, но в някой друг на живот. И беше луна, сама, сън, който се вой, то не спя. Беше сняг, летеше шена, после бряг ти беше вълна. Roberta!